запаля се покрай приятели, които често се играем в училище. И така покрай тях ми стана интересен спорт. При много трудни условия тренирам. От 2-3 пъти на ден, няколко часа само на масата. Рано или късно ще успееш постигна нещо в този спорт. Не съм се отказал. Моментите на провал, когато не си успял, те да издигат. Те да правят по-силен, зато е хубаво е винаги да се спомнеш къде си грешил, защо си грешил, за да не повтаряш твоята грешка.